По темата за парите, монетата от 2 лева вече е в обращение. Постепенно банкнотите ще бъдат изтеглени, но за неопределен период остават като валидно средство за разплащане. Велина Сашева и Михаил Кръстев проследиха пътят на монетата от БНБ до хората. В първия ден, в който монетата от 2 лева влиза в обращение, един от начините да стигнете до нея е да обмените банкноти в касовия център на БНБ. А вътре чакат хора да видят новите пари. 11-класникът Теодор разказва с носталгия, че досега банкнотата му е помагала в училище. Интересното, че обикновено, когато ни питат кога е роден Паисий Хилендарски, се изваждат волевката, за да се види кой. Сега не се чете много добре, но пак с лупа или с по-голям диоптър се вижда. Кога е роден Паисий Хилендарски? 1722. По-нетърпеливи от учениците са само колекционерите, но са и по-критични. Искат монетите да отидат първо в ръцете им, без да са докосвани от друг. Ето сега тук открих нещо интересно. Не знам дали виждате тук три линии бегли. Да, и? Не, другите ги няма. Затова се взимат от първите. По-редко, да. Няма да е 2 лева, ще е 3 лева. На пазара остават и банкнотите от 2 лева. Банките и търговските вериги ще получат първите монети тази седмица. Монетите от 2 лева влизат в обращение по естествен път. Един дава на друг. А когато стигнат до търговците, те започват да ги връщат на клиентите си. Новата волевка ли е това? Аз съм за. С хартиените доста трудно се боравеше, пък имаше и фалшификати. Поне на мен са ми пробутвали. Отсечени са 12 милиона монети от 2 лева. Постепенно те ще заменят 42 милиона банкноти, защото хартията се изхабява за година и половина, а метала за 30 години. Имам по 2 лева на банкнот. Монети няма още, нали, днеска? Мога ли да ги обменя 2 лева за една цяла монета от 2 лева? Много благодаря. Хубаво е. Това да видиш, бе, дай ми малко багаж. Болевката? Да. Харесва ли? По-тежко е. Ма мъничко мисля. Диаметър е по-голям. По-голяма е нарочно, уточняват от БНБ. Да няма измами нито с нашето левче, нито с еврото. Ще се справим и с тия 2 лева. Те да ни дават повече. За новините на Нова, Велина Сашева.